Как те направих на то? Христос е с мене. Просто Христос се мъчи 2 дена. Топи как му даваше да ми чупи ръката, не? Ето животното се роди. Ние ми ти казахме. Няма да я ми така. Айде, Христос, Там ли да? Там? Да, нищо. О май гад. Значи това с дърво. Аре, кой друг ще Те са били жиктирани. Това е яйце мутант. Или май. Ма това е рохко. Може би трябваше да ги свалите яйцата преди. Те се варят. Ами къпи тук, като си почнал. Не. Не, баба. Колко сериозно искаш да ти гледам, малко вярват.